Здравейте на всички, аз съм Мак Розали. И днеска ще гледам на тези прекрасни карти с въпроса, който се отнася за всички сами жени. Дали ще се ожена скоро? И така, да видим какво ще покажат картите. Голяма мъка имате на сърцето. От години не сте срещали своята половинка. Ето е картата. Тя изобразява затворник. Това означава, че душата ви е затворена. Втората карта, която обаче се пада, е един хубав млад мъж, който най-вероятно е шеф или се занимава с сферата на правосъдието. Той, между другото, също е сам. Също много е страдал. Ето го и страданието. Много е страдал, много е преживял. Единственият човек, който е бил до него, е бил неговият баща. Ето е и картата на бащата. Предстои скоро, много скоро среща, която ще премине в задълбочаване и вие ще бъдете с този мъж. Той ще бъде с вас. Ще вървите заедно по пътя. Така че, дали ще се ожените скоро, картите казват да, ще има човек, но не казваме кога ще стане заветното да. Аз съм Мак Розали. Може да ме намерите на телефон 08 78 313 005. Очаквам